Samsung всички да изгледат еднакви. Даже и Му е с... Гинера. С Чакай, по-скъпия ли е? верно ли iPhone-а нормалния няма 120 Hz? Да, бе. Такова? Да, Не са имали. What the fuck? Моят тел е с 120 Hz супер AMOLED, защо? Защо iPhone-а го няма? Защото искат хората да си купуват Pro или Pro Max. Да Же. искат да плащат пари. Те просто iPhone имат уникален маркетинг, той то. Не, те между другото имат много добър маркетинг, защото като ги анонснат, те казват седи си колко процента по-добри от стария им джен, а не от, примерно, от Samsung или от, да. Или от Xiaomi, или от Oppo, или от Huawei. Които между другото Xiaomi и Huawei и Google Pixel пръскат iPhone-ите по спецификация, ама те не го казват, никога не го казват. Че нали iPhone-ите винаги са и били по-слаби от Xiaomi, от Huawei, от Google Pixel, понякога и от Samsung дори са по-слаби. Понякога. Виж сега, такова... iPhone-ите имат едно предимство и това е iOS. И не че е смисъл, в лимитираността си на iOS, това значи, че те трябва да поддържат по-малко телефони. Да. И така, като остарее телефона, пак ще се усеща снапи, докато Android, нали, трябва да поддържа милион телефони и някакво просира. Да, ама то има единственото предимство. Това не е предимство, което би трябвало да им позволява поне, да си вкарват телефоните в невъзможни цени. И заради iPhone-ите, защото Xiaomi са copycats, буквално, те също си вдигат цените в момента, което мен леко ма дразни. Samsung винаги са били и те overpriced dog shit. Google Pixel в момента все още се държат окей, ама Huawei също стават много скъпи. Всеки един флаг телефон е по-скъп отколкото би трябвало да бъде. Дори и Xiaomi-тата, които са